Слушай, докъде го докара с плана за бягство? Напредвам. Чакай! Хрумна ми нещо. Да. А в моя сън татко целуна лама. Това не може да стане. Би могло. Не. Да. Лека нощ, деца. Лека нощ. Да. Сигурен ли си, че Да, знаеш? правили сме го и преди. Виж. Не, друг път няма и... Но- Да, можеш да гледаш отстрани и да се учиш да караш. Безплатно. Знаеш ли? Помни. Корабът не е място за жени. Джин, леко при носа! Добре, Типо. Успокой се. Това е само сън. Татко ти е добре. Върна се да поговори с императора. Както му каза, защото си винаги права. Точно така. Мамо, още съм пораснал. Измери ме пак. Добре, Типо. Стой мирен да видя. Мамо, и двете отлично знаем, че не е възможно да е пораснал през последните 5 минути. Нали? Виж колко си пораснал. Какво? Ти помахни се, сега е пак мой ред. Измери мен! И накрая, въпросът може да ти се стори нагъл, но достави ми това удоволствие. Как избяга по време на обсадата на двореца? Имаше едно момче, което работеше в двореца. Той отвори една стена. Съжалявам, това е лудост. Да се отваря стена. От Романови ли? Тя отговори на всички въпроси. Но аз ще полетя с твоите криле към нови дивни върхове. Ще открия чудни светове и знам, че ти ще бъдеш с мен в моя труден път. Ще вървиш до мен. Успокой се, Реджа! Значи за това принц Ахмед побягна. Татко, Раджа само си поигра с него, нали така, Раджа? Само си играеше с този на контен и съм доволен принц Ахмед, нали? Little bird has a someone to sing to, sweet things to, a gay little love melody. I wonder if my heart keeps singing, will my song go winging to someone who'll find me and bring back a love song to me. И ти много се разгневи? Ау! Проклял си ме да бъда лама! Не съм го направил. Да, и после си ме отвлякал. За какво да отвличам лама? Нямам представа. Ти си злият престъпник. Не аз. You can own the earth and still all you'll own is earth until you can paint with all
What's the matter, dear? Oh, I just love happy endings. Yes, I do too. Oh, Blue.